Здравейте! Намираме се в землището на село Труд, където тук може би някога са виряли много хубави житни класове точно на това място. В момента е един блатен фекален гьол. Виждаме насреща производството. Нивите са частни, но това не значи, че трябва да се превръщат, да имат вида, който имат в момента. Тук вляво има едни огромни купчени гуми. Малко по-надолу има един терен, който не вере и тривичка. Пак казвам, това са купени имоти от инвеститора, който прави биоелектричество, но непокизма на институциите просто е уникален, защото ние сме сигнализирали всички възможни ресорни институции, начело на на вече скандалния министър господин Нено Димов, който е част от тази шайка, която ни управлява. Не знам Борисов 3 ли е, Борисов 5 ли е, но вече нещата излизат извън контрол, защото мерки няма никакви. Господин Нено Димов ни излъга поне 3 пъти. Първо, че ще спре новото инвестиционно намерение за нови отпадъци, защото искат, освен това, което виждате тук, искат да ни карат нови отпадъци. И получи становище, както искаше, от друго звено, от здравеопазването, че проблем има, но не спази обещанието си и не спря инвестиционното намерение. Вместо това пусна господин Шилев и РИОСВ Пловдив в тяхното решение на съд. Второто нещо, за което ни излъга, беше, че той нееднократно се ангажира да направи кръгла маса, защото ни писнал тези игрички на министерски отговорности от единия на другия. Също не спази обещанието си и пак ни излъга. Това е картинката в момента. След 2-3 години играем си тук на кота и миши и виждате, след стотици сигнали за това, което вече е факт и се случва, нито едно министерство не взе абсолютно никакви мерки да спре това, което виждате в момента. Включително и общината, която се опита да направи нещо, след това ни каза, че нямало законови мерки, които да спрат инвеститора да прави землището на село Труд на нищо. Това, което също е важно да се отбележи, е, че в района мирише много ужасно на вкиснали органични отпадъци, което във всичките 200 проверки на РИОСВ Пловдив сигурно няма една, не сме видяли поне, в която да пише, че миризмата се разнася извън двора на производството. Пожара, който стана преди миналия месец и с огромните облаци дим, отново РИОСВ констатира, че са запалени 2 чувала трици. Значи, тук става въпрос за ясно прикриване и потулване на нечии интереси, което ние също говорим и искаме да стане ясно вече 2-3 години. Никой не взима мерки. Включително лично с премиера сме говорили, който типично явно за него е да прехвърля топката да праща страдащите на някой министър, който не знае какво прави там. Или изобщо няма диплома за това, което е сложено. Така се управлява България. Така се управлява България в момента. С чувство на безнаказаност и абсолютно никаква носене на отговорност. Но ние продължаваме. Няма да се откажем, няма да спрем. Ще си търсим интересите до дупка. Между другото, също искам да добавя, че оттатък имат приписания да направят зелен пояс към селото, защото шума е отвратителен, който се сблъсква с първия квартал. И са посадили ни половни и това ще е зеления пояс.
вечно, нали, целогодишно зеления пояс, който ще пази селото, забележете, според писаниците на РИОСВ и директора им Стефан Шилев, да спира и емисии и вредни миризми. Значи не знам кой му е подарил дипломата на този човек, но това е от него. Зависи вашето здраве и чистотата на околната среда, в която всички ние живеем в Пловдив и в целия регион. Благодаря ви за вниманието. Днешната дата е... Ето кмета тук е. Тошко, каква дата сме днеска? 20 юни. 20 юни. Благодаря ви за вниманието и внимавайте какво хапвате, защото след напояването с този био в кавички продукт, вероятността по патогенен път да си предадете много неща е много вероятна. Но това също не касае явно дори Агенцията по храните. Благодаря ви. Хубав ден.